Здравейте всички! Ще продължим победицата на Minecraft Golden Class. Опа, спрях чудовището без диска. С Endervine, да, този път да се намерим. Ще взема печката, ще отзовех обаче. Ето няма нищо вътре. О, без диска съм използвал двете килки, ама няма нищо. Защото по принцип едната щях да я дам. Той къде? Той е Ендер... Аута, много ми трябва овците. Колко вълна, колко овца имам. Бе, много е. Аз по-много е. Подявам нещо. Ти вълна имам. О, тази мина мисля, че са има яки неща. Бас яката мина. Пак видях овца, само... Искам да погва някой, ще чакай за спринт. Бас, бавно дека е спринт. Събирам и за Endervine, ако се чудите за кого. И за това, то... Аз се разбирах някоя мина за сега. Ма, айде се намерим. Не знам къде си. Аз ще направя точове. Тук е така се го покрие да ни влизат. Да би чудовище, макар че това нищо няма да ми покрие, ама малко. Чакай, сложа и езът. Ком? Коя хора ще си иска? Коя паяк не спирам много. От бити искам да сложа. Оф, се снапва. О, тя сега да уча за въглени. Никой да ме гледа, нали? Вие няма ли да видите някъде имам близо е? Дъвъл. Та ли да? What the fuck? Пална е вече в... Не знам, ма толкова айтъми имах. Аз не нямам. Две се го спра на пауза. За вече не знам как се спира тук на пауза, ако може точно. Я, следвай ма. Следвай ма. Чакай, че има... Ма бягай от него, спринти. Аз спринта навсякъде. Къде си? След то скелет не трябва да ме види, то скелет не трябва да ме види. Бягай скелет, бягай тъп скелет. Бягай, дори пак има. What the fuck? Къде си? Не знам, тръгвам към... Чакай, аз като дебил. Ой, ме мога подгони спайдер. Къде си? Помощ. Къде си, бе? Бе, аз търся някой, не съм като... Клипър. Къде си? Тъпи клипъри, кокошка, колкото да имам нещо. Не. Не знам къде е тръгна. Ме изчакай ме, бе. Ото с клипър, къвма. Не, бе. Няма гъмна. What the... Наполовинка съм. Не мога да спринта. Ой, знам, че не има. Чакай. Спри се, бе, път не се трябва да го... Да, тък му става свето. Половинка съм. И аз? Точно на половинка съм и аз. Искам гръме на... Е така, мината. Та ли е мина къде? Има и аз. Айде пак. Ма, как да го спра на паузата, нищо не можем. Ой, къде ти бях поляк? Шугаркейн. What? То шугаркейн беше посед по водата. Аз го посетвам. Зомбита! Имах толкова храна, как можах да... Имах вълна супер много. И за двамата имахме, ако бяхме били тази. Имах 5 вълна и плюс тази щехме да имаме 6. Ама... Бе, колко вълна. На лов за старата ми къща отивам аз. Да, с къща, аз пък къща. Много за старата. Ще го настреля скоро са изчезнат. Къде си, де? Не ли виждаш никнейма? Аз не. What? Има ли следваш, бе? Аз тръгнах. Стой. Ой, какво правиш с зомбите се разбираш?
Колко колко е да съм трябва да имам кика. Как можах да умра, бе? Къде ми? Тих, тук... Трябва мина... Не, не се спомням да съм бил тук, невероятно. Ай, бе, как можах да умра, бе? Гледай, пак тази поредица. О, боже. Поне може да спира на пауза, бе. Аз искам да почнем нов епизод. Ма, виж, че аз от него вече... Ай, бе, тъпа... И спайдър да видим, че... Ма аз не ми тук спирам ги за сега, да казва, че сме читали и такива не ми показва да спирам. Гледай, спря ги вече, няма. Няма. Гледай се бъдем в едно. В момента купила, опа ще го добия кон. Ти ще имам да го биш много. Ще да го бия. Не от два да бе. И вода. И скок. Стъпвам с скок да го взема. Како е? Да смеем да скоча пък. Пак я убих. Бягай. Остави ме! Винаги гад направи, ако поредиците винаги разваляш. Аз имам да помогна да го чупим на дървото и... Най-напред старата поредица бяхме развели, ама ти ако нещо... Ако не беше чупил цялата къща. Аз почнах без... Какво бе? Какво бе? Не бе! Що? Що е болило? Какво ти не се може да правим стълба? Ако чувате нещо, това е от самолетите вънка, просто казвам. Ще малко не се чува нещо гадно. Защото блъмчеткът вече се махна, така че би трябва да не го чувате. Видал в цяло, ти да убиеш, сега съм. Вече ме долегло и за мен, само казвам. Ти се лестваш, когато аз спа обаче. Сега лефтваш, когато аз спа. Как е, че като... Все пак трябва да... Не искам да стоя след тъп чудовище. Пак ти катяваш ли го? Аз да правиш ли го за мен? Браво. За кой ме като лява с табло? Иди има. Как ще няма бе? Да ти за кое да ми говориш? Ти бе викал, че това бойца го правиш. И да го чупа. Шегува се. Бе, прави си това. Чупи го вече. Бе, да правя... Беч, брада, килка. Пата и за сега да трябва да стигне за... Такова, за... Бъвках се просто. Това го за тук, това го за тук. В това как ти къде я прави дупката?
Чакай, ето. Какво правите? Първи кълстол. За печка са ми трябва. Ще ни трябва обикновено дълго. Ще направи теб кълстол, дайте ми. Чакай да излезе малко, че сигурно нищо не виждате, защото аз почти не виждам. Даже нищо не виждам, така че малко се изкачим. Взел дърт. Да, дори малък звук. Чакай така, да беше чу. Аз ще направя, чакай. Камъняйте ми ще направя. Това ще мога да направя камъняйте ми. Аз ще направих мечки. Изглежда тупо нещо. Къде ми ще отдам в това, където видяхте? Има някакво такова, само бях видял на кафелата. С скок. Пак не искам да скачам, пък точно когато ми трябва да скачам, скачам. Точно когато ми трябва да скачам, не ми скача аз пък. Туп. Трябва чупа да въздуха. What the крафтинг? Кога съм бил тук? Агой. Бил съм. Тук. Някой ми да я видях, че има крафтинг в тея. Колко дълъг клипа? 12 минути аз мисля го спира, макар че... Чак сега. А вие само снимайте тип, защото той нищо не направихме. Що аз направих по-цялото Ма... Аз не съм помогнал за... добре, аз си почвам да забравя. Ама... Къде беше да остава така? What? Какво? Имам една вълна. Една. О, ведно, че... Видях ябълка и сега да... Аз спрях. Добре, аз не съм сега. Що? Чакай да покажа да го открещите. Хайде да сложи буши. What? Пак обърках дървото. Да, изтрил клипа 14 минути. Ай, съм бил тая. Ай, то подскочи. И успях да седа. Добре. Това е... Оле. Спрям чудовище и просто забравя да ги пускам. Нали, защото беше много трудно да ги спрях и сега забравя да ги пускам. И долу да ви харесал клипа. Чао.